Здравейте! Разкъсана ще облачността днес, повече слънце на юг. Бързо обаче облаците от северозапад ще се увеличават и след обед в северозападните части, а по-късно в цялата Дунавска равнина ще превалява и прегърмява. Очаквани количества валежи до 20 литра на квадратен метър. Ще е много топло и задушно с максимални температури между 29 и 34 градуса. За тези, които са на море, след обед над северното крайбрежие облачността ще се увеличава и през нощта ще прегърмява и превалява. Ще духат слаби югоисточни ветрове. Температурата на морската вода ще е 21 до 23 градуса, а на въздуха ще достига до 29 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо до 3 бала. И утре времето ще е динамично, но пък много топло с температури до 32-34 градуса. В района на Велико Търново и Хасково до 35-36. Късно след обед ще вали предимно в Западна и Северна България. В планините и в Добруджа се очакват гръмотевични бури. Валежи, но кратки, ще има в петък и в събота. В неделя и понеделник ще бъде слънчево с възможност за слаб дъжд само на отделни места. Такава е нашата прогноза. Желая ви хубав следобед с програмата на TV7.